Предизборен диспут. Общините в ситуация на икономическа, политическа и финансова криза. Проблеми и идеи за решението им. Това е темата на безплатния предизборен диспут в ефира на Радио Шумен. Аз съм Стоян Стоянов, а звукорежисьор на програмата е Виктория Стефанова. Поздравяваме не само слушателите, но и зрителите, които ни гледат във Фейсбук страницата на Радио Шумен. Предстои дискусия, която ще се проведе спазвайки нормите на изборния кодекс. Ще следя и за спазването на добрия тон. Пълнолетните български граждани ще могат да изберат своите представители в общинските съвети, ще могат да изберат общински кметове и кметове на населени места на 29 октомври. Това са 6 избори за последните 2 години, макар предходните да бяха парламентарни и един път президентски. 22 партии, коалиции и един инициативен комитет ще участват в местните избори в община Шумен. Кандидатите за общински кметове са 11, а информация за тях може да намерите в специалната секция Местен вод в сайта на Радио Шумен. Той се намира на адрес bnr.bg/Шумен. Редът за участие в днешния безплатен диспут ще се съобрази с специално изтегления жребий, а заявка за участие в безплатния диспут на Радио Шумен подадоха в срок 2 кандидати за общински съветници, един от тях е и кандидат за кмет. За нашата аудитория бързам да уточня, че значително по-голям брой местни политически структури проявиха интерес към диспута. Едни от тях обаче изпуснаха крайния срок за регистрация, а други настояваха първо да научат имената на вече заявилите участници, след което да решат дали ще се включат в дискусията или не. За всички, които не успяха да го направят този път, бързам да кажа, че Радио Шумен предлага и други форми за участие в предизборната кампания, като може да ги разгледате и да се запознаете с тях в сайта на Радио Шумен в специалната ни секция. Нашите 2 участници ще отговарят на въпроси, като ще имат по 15 минути всеки. Време е да ви представя участниците в диспута, в реда в който ще отговарят на въпросите. Ивайло Бретенов е кандидатът за кмет на политическа партия Възраждане. Той е първи в листата за общински съветници на партията. Здравейте! Здравейте! И доктор Владимир Йолов, който е 4 в листата за общински съветници на местната коалиция Движение България на гражданите, която пък се състои от Българска нова демокрация, Съюз на свободните демократи и ние идваме. Здравейте и на вас! Здравейте! Местна коалиция номер 69. Преди да стигнем до същинската тема, свързана с кризите, изразени в няколко полета, ми се иска да ви попитам, защото и двамата идвате от сферата на бизнеса, какви са ви личните мотиви да се занимавате с местно управление, при положение, че всеки един, дори и средно успял бизнесмен, може да си осигури една кметска заплата в рамките на няколко дни работа, а пък една заплата на общински съветник буквално за часове? Благодаря за участието, което им предложихте участие. Искам да ви кажа, че моите причини, за които искам да се включа в управлението на града, са много простички. Какво ние ще оставим на нашето поколение? Понеже аз съм 35 години от моя съзнателен живот, който да се каже имам, виждам какво се случва в нашата държава. Също виждам последните 8 години всъщност кметската администрация, настояща все още, какво направи. И виждам, че нашия град преди години беше доста по-голям, отколкото е сега. Следователно, знам, че хората ги няма. Няма ги, защото не виждат перспектива и реализация на своето бъдеще и своя живот тук в нашия град. И аз мисля, че поне ще се опитам да направя, да реализирам желанията, които имам за по-добър живот на гражданите в нашия град. Добре, благодаря, господин Бретенов. Към доктор Йолов, какви са вашите лични мотиви да оставите бизнеса и да посегнете към местното управление? Благодаря за поканата. За това студио аз очаквах да има повече участници, но явно темата ги затруднила, най-вероятно. Или технологичния ред. Или технологичния ред. Това, което нас ни мотивира, тъй като нашата листа на местната коалиция, която е независимо от партийните централи за вземане на решения тук в Шумен, е листа изпълнена с предимно експерти и специалисти, всеки един в своята сфера. Тази спойка, която се получи между нас, именно
всички ние сме професионалисти в своята сфера и можем с гордо вдигната глава да заявим пред шуменци, ще работиме за Шумен. Тази мотивация е достатъчна за мен, опита, който имам в сферата, която аз съм се развил, ако бъда избран като общински съветник, а и нашия кандидат за кмет професор Христофор Христов, който е от топ 20 учените в света, бъде избран за кмет на община Шумен, ние можем с нашия екип да дадем наистина експертно становище в много от тези теми, да помогнем на общината да тръгне с по-добър тласък напред. Да погледнем към първата част от нашата тема, свързана с икономическата криза, и да ви кажа, лично за мен е малко странно да си говорим за икономическа криза, предвид новината, макар и с сериозно закъснение по национални причини, за рекордния бюджет, с който ще разполага община Шумен тази година. Как така от една страна имаме рекорден бюджет, а пък от друга страна имаме усещане за системно недофинансиране и как може да се пребори този парадокс? Да започнем с господин Бретенов. Благодаря ви за този въпрос. Нашата предизборна платформа е точно това и аз на представянето си за моята кандидатура казах, че ако имаме възможността да влезем в общината и гражданите ни гласуват доверие, първото нещо, което ще направим, съвсем първото това е пълен одит и ревизия на общината последните 2 мандата. Къде са изразходени средствата, къде са отишли, по предназначение ли са отишли. Абсолютно всички средства, който е бъркал в кацата с мед, той ще бъде изправен пред Темида. Няма как да се случват тези неща, които ние виждаме де-факто, че са случвали тези 8 години. Не може да има пари и в крайна сметка отпуснат бюджета да не се изразходва даже целия, който е от предходните години и де-факто да не се реализират примерно доста сектори в нашия град, примерно като спорта. Това е най-облезаната тема между другото в нашия град. Няма нито зала арена. Но зала арена ползва ли са? Кой я ползва? Децата баскетболен клуб. Баскетболен клуб. Няколко национални турнири се правят всяка година. Знаете ли колко клубове по бокс, по хандбал да не забравяме. Да, има в града, които те нямат, те са в... Даже моят малкият син е в един боксов клуб, който буквално в една маза е. Буквално е в мазата. Няма развитие на спорта в нашия град. Няма построени стадиони, които да отговарят, няма детски площадки, няма построени детски игрища за децата да спортуват. Няма. Не, че няма пари. Има пари. Но те се пренасочват не по правилния начин. Заведомо изразходват със средства по неправилния начин, според мен, защото все пак за обикновения човек кой мисли? Никой не мисли, според мен, администрацията. Затова ние искаме пълен одит и ревизия. И след като компетентните органи се произнесат за финансово състояние на общината, след това вече може да кажем какво бихме могли с текущите средства да направим и с бюджета, който разполагаме. Добре, благодаря ви. Доктор Йолов. Аз искам да развия въпроса малко по в задна дълбочина. Всъщност, икономическата криза се дължи именно на това безконтролно и безхаберно управление в нашата страна през годините, защото сериозните инвеститори бягат, не желаят да инвестират в такава среда. Или ако трябва да бъда малко по-находчив, кой от би инвестирал в такава среда? Бягат да инвестират в Румъния, Гърция, дори Турция, която не е страна в Европейския съюз. Кой инвестира в научно-изследователски центрове? Близо до военно-артилерийско училище. Въпросът е риторичен. Ние имаме прекрасно училище, може да бъдат изградени иновационни центрове. Пътищата, лампите, асфалта, кабелите, това не са просто инфраструктура. Това е част от механизми за привличане на инвеститори. За да бъде една община по-богата, да се развие по-добре, кметът трябва да умее да работи с финансови средства. Трябва да може да разчита бюджет. Трябва да може да привлича, да се отворят пазарите и парите към съответната община, а не обратното. Това е нужно, за да има инвестиции. Затова ние тук предлагаме едно ново екстравагантно решение. Ако нашия кандидат за кмет, професор Христомир Христов и ние влезем в общината като управление, ще изготвим онлайн платформа, за да може всеки жител на община Шумен да наблюдава онлайн харча на бюджета.
Ето тук нашите слушатели със сигурност ще си зададат въпроса. Вие искате кмет, който да е изключително вещ по икономическите въпроси, за да може добре да разпределя и се следи за изпълнението на бюджета. Но вие предлагате един от най-известните в света химици, не един от най-известните икономисти за кмет на Шумен. Вие имате ли представа за неговата визитка и неговите допълнителни възможности, които той има? За кмета, освен че трябва да има познания, той трябва да бъде обединител. Нашият кандидат за кмет е непартийна личност, това е много важно да се каже, не участва в партийния живот. Кмета трябва да умее да обединява в тези трудни времена всички политически сили, за да може да се решават проблемите на община Шумен. Това е много важно в условията на една икономическа криза. Именно това разделение, което се получава през годините, прече на нашето развитие. А професор Христомир Кристов е отличен лидер и има тези качества, които той може да бъде обединител на всички шуменци и да работиме. Листата, ако погледнете, от 1 до 41, всеки един е експерт в своята област. Аз мисля, че другите листи могат да ни завидят в тая насока. Достатъчно сериозен екип, за да пребориме всички проблеми, които не са никак малко. Доктор Йолов, прекъсвам ви, защото тръгнахме да говорим за специалисти и успоредно с финансовите проблеми, по-малките общини трябва да се борят и с кадровите проблеми. Ето, например, и община Шумен, и община Търговище имаха сериозни проблеми през последните си мандати с позицията главен архитект. Точно заради това, че бизнеса се оказва доста по-привлекаемо място за реализация на хората с тесни специалности. Как вие бихте се справили с този проблем? Как администрацията може да стане по-привлекателна, така че да осигури работата на тесни специалисти, без които обаче една администрация не може? Ивайло Бретенов от Възраждане. Много простичко, господин Стоянов. Ама е много простичко. Отговорът е простичък. Първо нещо, когато искаш да направиш, без значение какво, е желание. Когато имаш желание, нещата се случват. После вече са другите неща, но отначало трябва да имаш желание. Всеки един човек, когато има желание и някой друг му го прекъсне по някаква причина, главният архитект е между другото много добра позиция и е много зависима позиция. Значи това е човека, който разрешава какво да стане и какво да не стане в града или за региона, който отговаря. И когато това просто е красноречив пример, но съм сигурен, че подобни дупки от гледна точка на тесни експерти има много повече. Когато човека като експерт взема позиция, която е зависима, в смисъл такъв, дали той ще трябва да даде разрешително за нещо, или дали той ще трябва да подпише някакъв документ, дали от него зависи нещо да се случи, и когато има вътрешно партийна структура, която го натиска и отговаря примерно за партийни интереси, а не отговоря за интересите на обществото, така се получава, че в един даден момент липсват кадри, защото всеки знае какво всъщност там, като отиде, ще се случи. Няма тая прозрачност, няма тая свобода на действие, която трябва да... Принципно, администрацията в всяка една община, тя трябва да работи в услуга на гражданите, а не обратната, за да обслужва партийни интереси или еднолични интереси. Но в случая с повечето отговорни позиции в изтеклите мандати в община Шумен се получава точно така, че отговорните позиции са такива хора, които всъщност обслужват лично партийни тесни интереси, заради това се получава такъв недостъг на кадри, понеже никой не иска да се занимава да става зависим. Това се получава. Човек, когато даже иска, добро желание има да направи нещо добро, той или става като тях, или просто не е с тях. Няма средно положение. Няма честни калугърки. Или с нас, или дори когато нас говорим за примерно хора, занимаващи се с поддръжката на компютърни системи в една администрация, дали ще е лесно да се намерят специалисти с заплати, които дори не се доближават до средните за общината? Сега малко извън темата, една скоба отварям. Вие знаете ли, че чистачките в администрацията са назначени излишно с одобрението на сегашния кмет? Това е гръцка легенда, но където има дим, има и където има пушек, има и огън. Това всичко се случва, това са 8 години. Това е един живот. Образно ви говоря, това са 8 години. Ако едно дете е било на 5 години, сега вече е на 13 години и той не знае нищо друго от това, което е виждал до сега.
или от това, което чува до сега. Така се случва, примерно с 12-годишното управление на ГЕРБ. Има поколение израсна, което не знаят нищо друго, освен ГЕРБ. Нищо друго, просто те нямат алтернатива, те не знаят. Някой, ако им говори, примерно за СДС, ако им говори за БСП, ако им говори, те няма да го приемат, защото те са виждали в целия си съзнателен живот, те са били на 5 години, вече са на 17-18 години, те знаят само ГЕРБ, те нищо друго не знаят. И в този ред на мисли това се получава. Еднотипно, трябва нещо да се промени. Трябва нещо различно да се случи. Относно за финансирането, няма как такъв стандарт на живот да предлагаме в нашия град и да имаме после и специалисти да искаме. Няма как да се случат нещата. И после, когато точно казах за компютърен специалист, това е човек, не който работи с ръцете си, той работи с мозъка си. Той, ако искаше да работи с средина, че ако се дават много пари за хамали, те всички хамали ще да бъдат милионери. Пари се дават за носене на отговорности. Този специалист, когато поеме да извършва своята дейност, която извършва с главата си, а не с ръцете си, после той носи отговорност за това, което е направил. А този, който е хамален, да се каже, него му се нарежда какво да направи, отговорността не е на устоя, този, който му е казал. В това е разликата. И специалисти винаги трябва да се уважават, поощряват. Естествено, възнаграждението към тях трябва да бъде по-голямо, но да им се дава и свобода на действие. Не да бъдат поставени, да бъдат зависими и читала на врата, или ще правиш това, което ти казвам, или следващия подред. А повечето случаи в държавната администрация се получава точно така. Или ако не си угоден на сегашния режим или на тези, които в момента са власти мъщи, ти просто заминаваш. Нямаш реализация. И затова е неперспективно за младите специалисти да влизат в държавна администрация, защото те знаят, те там стават зависими. Затова е привлекателно по-да си в частния сектор, защото в частния сектор свободата ти на действие вече не е ограничен. Ти си там и отговаряш и защитаваш интересите на този човек, който те е наел. Също трябва да се случи с администрация. Ти влизаш и защитаваш община Шумен и нейните идеи, и нейната собственост, интелектуална и движима и недвижима собственост. Но в случая се получава така, че които всъщност искат да спекулират с нейната движима и недвижима собственост, принуждава този човек, все пак всеки има достоинство, всеки човек е честен до една известна степен. Или си с нас, или си против нас. Това е. Това е функцията и на обществената медия, каквато е и Радио Шумен, като част от Българското национално радио, да защитаваме интересите на нашата аудитория. Но пък доктор Йолов каза, че листата им е пълна с хора специалисти. Как тези специалисти ще бъдат задържани, така че да работят в полза на обществения интерес, няма да бъдат изкушени от доста по-голямото възнаграждение в частния сектор? Аз искам да надградя това, което каза кандидата за кмет, защото той каза така правилни неща, но има нещо техническо, което трябва да се спомене в тази насока. Първо, знаете ли колко е брутният вътрешен продукт за миналата година на човек от населението в Шумен? Това е близо 15 000 лева на глава населението, което е над средното за страната. Това показва, че Шумен се развива икономически добре, т.е. в правилната посока. Общината със своите социални и административни дейности, за да улесни тези процеси, тя трябва да изчисти до максимално възможното документа оборота, който е ненужен. Тоест, ти входираш един документ на гише номер 3, идва човек, който го взема от гише номер 5, носи го на гише номер 6, разглежда го директор в дирекция номер 4, отива при човек номер 6 и така става едно препокриване на дейности между хора, които няма нужда да правят точно това. В общината има много добри специалисти, които работят, има добри служители, те заслужават по-добро възнаграждение, но за да може то да се получи, трябва да има електронизация и модернизация на процесите. Един пример ви давам. Вие, когато си поръчвате нещо в електронен сайт, можете да влезете електронно да си го поръчате. Можете ли да си подадете проект строителен, понеже говорихме за главния архитект, електронно по интернет, подписан с електронен подпис и подписан от всички проектанти и общината да го утвърди? Можете ли това да го направите? Не можем. Поне 2 десетилетия се говори за електронно управление, електронно правителство, електронни общини, но само се говори. Имам в предвид да вляза в конкретика, понеже колегата, той също управлява бизнес. В едно предприятие, когато искаш това да се случи, има си софтуерни специалисти, има си компании, които предлагат модернизации, няма смисъл да пилееш разходи ненужни за повторяеми действия. Слагаш един бюджет,
Гласуваш го, приемаш го и поетапно приемаш, но трябва да знаеш как да го направиш. И когато ти чистиш тези процеси, общината би се отворила да работи по-добре за гражданите и за бизнеса. Защото когато тя е отворена за този тип работа, тогава процесите и хората са по-доволни и по-облегчени. И в тази връзка ние предлагаме и друго. За улеснение на процесите. Нашата група е сътворила едно уникално предложение да се заедно с всички общини в Сдружението на общините в нашата страна да се изготви национална рамка, която да задължи общинските съвети да променят общинските наредби, да приемат в срок, да отговарят в срок за инвестиционни намерения, входирани от граждани, входирани от бизнеса. И не само това, с минимално документооборот, когато се изчистят електронно тези неща. Вие сега, ако решите да правите като физическо лице къща за гости, примерно, колко време ще ви отнеме? Входирате инвестиционно, влиза в общинския съвет, там го гледат, я вземат решение, я не, отложат го за следващата сесия, ти си теглил заем, плащаш лихви и така нататък, и така нататък. Тоест, тук ние предлагаме готови решения, модернизация, електронизация, изчистване на част от процесите, особено строителни документации, но там е нужно и политическа воля на държавно ниво. Ето за тук кмета трябва да бъде обединител заедно с народните представители, които и да са те от партиите, защото това нещо тормози общините и те няма да могат следващите години, ако това не стартира, да повишат достатъчно заплатите, защото няма как, и колегата може да го потвърди, за 800 лева ти да изискваш, да обучаваш, да контролираш и да произвеждаш. Това няма как да стане. Даже аз се очудвам как има служители, които работят още за тези пари, как изкраднат семействата. Аз вярвам, че всички те са всеотдайни към общината и общинската работа, защото социалната дейност има две страни. И двете в случая са лоши. Първо, той получава ниска заплата и второ, ти за това, че си затлачил процесите, недоволните граждани. И как този човек се прибира вечер от работа, усмихнат в къщи. Ето това ние предлагаме, за да можем да успокоим и да изчистим процесите в общината. Благодаря, господин доктор Йолов. Всъщност бързам да уточня, че и двамата успяхте да си изразходвате по половината от времето, което имате. Мисля, че е добре да продължим да говорим за втората голяма тема в нашия диспут, свързана с политическата криза, която е повече от видима на тези местни избори. В Шумен станахме свидетели на това как национални ръководства пренебрегват решения, които са взети от местни политически структури. Последва разцепление в ляво, има проблеми и разцепление и в дясно. Виждаме отделни листи, които обединяват да кажем граждански инициативи, популярни сравнително политически имена. В същото време стана ясно, че има и листи на партии, които принципно трябва да се движат с коалиционните си партньори, но в Шумен играят разделено. Защо се стигна до този хаос и прави ли са нашите слушатели, които във Фейсбук страницата на Радио Шумен коментират, че всичко това създава едно усещане за предизвестени избори? Всъщност сме длъжни да се движим по реда на жребия. Кандидатът за кмет на политическа партия Възраждане Ивайло Братенов. За предизвестени не. Все пак всичко ще се реши в последния момент, както винаги, почти винаги става. А защо така се получи? Ами защото мога да изкажа моята теория каква е. ГЕРБ специално, аз даже бях очуден, че господин сегашният кмет Христов не се кандидатира за трети мандат. Бях почти сигурен, че ще го направи. Издигнаха кандидатурата на господин Колев, който е странно за мен от ГЕРБ издигната кандидатурата, защото той все пак е бивш депутат, народен представител от ДПС, координатор, мисля, че беше ли общински председател на ДПС. Неговата връзка с ГЕРБ е точно колкото моята с ДПС. Странно ме е просто това, което направиха. Те самите си разцепиха вота, според мен. Това е моето лично мнение.
А другите, които направиха БСП, не мисля, че беше коректно Корнелия Нинова да направи това, да ни уважи вота на своите, да се каже, подчинени в нашия регион, защото те си избраха съвсем друга фигура. Тя в последния момент я отмени и сложи абсолютно. Нямам нищо против професор Христов, познавам го, приятели сме, но той, както той е безпартиен, той няма нищо общо с БСП, колкото аз имам с, пак ще кажа, с ДПС, толкова е той с БСП, но просто наложена кандидатура. Разцепи се вота, ще се разцепи вота на БСП по този начин. За мен беше също очудваща кандидатура на Николай Колев за Продължаваме промяната. Мислех, че бъде някой съвсем друг. Другите кандидати просто не ги познавам, честно да си кажем. Не ги знам кои са, какви са, що са. Познавам тези основните фигури. Вота се разцепва не от гражданите, от ръководствата. И това не е правилно. Когато една политическа, за мен, аз ще говоря сега как е във Възраждане. Ние във Възраждане вярваме в каузата, в идеите и в пътя на развитието на партията. А не може, когато те издига една партия, ти да нямаш нищо общо с... То не е да си купиш банани от магазина. То търговец ми харесва, ще да при другия търговец. Значи ти трябва поне най-малкото и да препознаваш идеите на тази организация, да имаш нещо общо с нея, с нейните структура, да се работи за тази организация, най-малкото да си симпатизант на тази организация и да си го показва това нещо. А не в последния момент това е като назначен човек, както каза кандидатурата на господин Колев, кандидатурата на господин Христов, те нямат нищо общо с партиите, които ги издигат. Това за мен е странно, поне във Възраждане е такова. Затова моята кандидатура беше първо издигната, преди всички, защото това беше ясно. За какво става? При нас няма нито борба, нито разделение, нито разцепление, нито аз искам ти, няма тебе, няма ти дам, на това, на другия няма да дам. То така или иначе. При нас всичко е ясно. Ние сме честни, открити, праволинейни и горди българи. Затова при нас нещата се случват лесно. При нас идеологията, която изповядваме, е, че ние работим всичко за България, за бъдещето на България. Ние работим за партията, а работим за България. За нашето бъдеще, на нашето поколение, на нашето наследство. Затова и аз приех кандидатурата да бъде издигната кандидатура от партия Възраждане, защото аз вярвам, че ще мога да допринеса и идеите да реализираме, които имаме. Аз също няма да работя сам. Ние сме значи отговорността като кмет, това е екипна работа. Той еднолично не управлява нещо, както примерно една фирма, било то холдинг или било еднолично търговец, няма някакво значение, той не управлява сам. Това е екипна работа. Директор, както е холдинг, директор, може да и той да е изпълнителен директор, има бортен директор, който контроля, който го съветва. Има си съветници, има счетоводители, има си менеджерите и нататък. Също е с кметската администрация. Това, че един човек е начало, това не означава, че той работи сам. Той работи в екип, който поне от 10-15 човека, най-малко, което може да са и повече. Така че не мога да говорим само за еднолично човека. Но човек един кмет трябва да се съобразява и с решенията на Общинския съвет, който по всичко личи, че ще е много цветен този път. Как ще работи един такъв Общински съвет без, може би, сериозно ядро? Пак ще си кажа това, което в последните месеци, понеже аз не съм пропускал заседание на Общински съвети, от първо лице единствено число мога да ви кажа какво видяхме ни в този Общински съвет, който сега вече е в историята. Това бяха 41 човека, които бяха там. Да си говорят, да пият кафенци, да излизат отвънка, да се шушукат помежду си. Всичко друго, но не и да дискутират, да говорят, да обсъждат, да изказват предложения, да водят някакъв диалог за решаване на някакви проблеми, настоящи и бъдещи в общината. Всичко друго до не е това. Единствените хора, с друг път съм го казал, единствените хора, които работят от началото до края на заседанието, това е председателя, заместник председателя, тези хора, които са около председателя. Това са хората, които работят. Останалите просто очудващо за мен, също фрапиращо беше, че даже на гласуванията хората са там. Аз съм ги видял като влязат. Но в момента на гласуване тях ги няма. Те не гласуват даже. И много ми е чудно тези хора с каква съвест въобще са там. А другото, което е по-чудващо за мен, което искам да го изкажа сега в ефир, много от гражданите не го знаят, защото просто не се интересуват. 1/3 от Общинския съвет, 41 човека, 1/3 само може да сметни колко са, са приели професията общински съветник просто като тяхна професия. Има хора с по 2 мандата, 3 мандата, 4 мандата
И има един единствен човек с 5 мандата, между другото тя е в листата на колегата, тя се казва Даниела Русева, която се кандидатира в момента за 6-ти мандат. 20 години общински съветник е една за, как да кажа, трудов стаж за пенсия. Заплата на общинския съветник е над средната за нашия град. Сега, образно ви го казвам така. Един човек работи 30 дни за 1000 лева. Общинският съветник ходи максимум на 3 заседания за над 1000 лева. Така. Лично аз им ще намеря възможност, защото с много голяма вероятност ще вляза в общинския съвет и ако тези хора влязат, аз лично да ги попитам те за какво се бориха в това време, което те присъстваха там. 4 години, 8 години, 12 години, 20 години. Примерно, образно говорим. Бързам да ви прекъсна, за да ви кажа, че ви остава само 1 минута. Добре, okay. Преценете дали не искате да се включите и в следващия въпрос. Тук обаче искам да направя един коментар като репортер, който редовно следи работата на Общинския съвет. Наистина прави впечатление, че има хора, които са с по-сериозно присъствие от други, но пък по-интересното е, че в старта на всеки нов мандат се утвърждава едно усещане, че попадналите там не знаят какво да правят, попадайки в Общинския съвет, така че е хубаво да има и старейшини, които да сочат пътя и да дават тон за дискусии, защото пък нещото, което според мен е в ущърб на демокрацията е, че голяма част от решенията се взимат дори без да се коментират. Поглеждам към доктор Йолов, който може да продължи темата, свързана с политическата криза. Как може да бъде решена тя и изглеждат ли изборите с предизвестен край, конкретно в Шумен? При всички случаи ние се бориме за балотаж на първия стадий и аз вярвам, че нашия кандидат за кмет, професор Христо Христов с номер 69, това ще го постигнем. Назад във времето аз съм дал и други интервюта относно това разединение, което се получава. Да говорим конкретно за нашия град и нашия район, да оставяме по-глобалните неща. Ние винаги сме имали 5, 6, 7 народни представителя. Те към настоящия момент, аз нямам спомен така да са седнали да сложат проблемите на масата заедно, да ги решават. Какво значи партийна централа и решения? Ето за това вие сами го казахте. Нашата местна коалиция няма партийна централа, която да стои на главите ни, а ние самостоятелно ще вземаме решения за развитието на нашия град. И е нужно, освен експерти в една листа, да има и хора, които разбират от политика. Това е важно, колега, защото се получава точно това, което каза и водещия. Влизат нови лица и те не могат да се ориентират. Аз ще направя връзката с един хирург добър, който е на 70 години и оперира. Ако той е добър хирург, нека да оперира. Проблема е обаче това, което казахте и вие, че в Общинския съвет попадат лица, които при живота си не са написали една фактура, не са издали един документ. И няма как тези хора да работят в полза на обществото. Там, освен общинския съветник, да кове закони за нашия град. Той трябва да има, да бъде отворен, да има визията, да привлича инвеститори. Да каже, ето, тези хора ще донесат средства, ще си внасят данъците в нашата хазна, а не по този начин. И аз тук винаги задавам един въпрос. Вие колко човека ще назначите от Общинския съвет във вашата фирма да работят? И като задам този въпрос, хората се замислят. Ние трябва да спрем с това разединение на една брой партии, коалиции. Ето за това разчитаме много на нашия кандидат за кмет, защото той е точно такава фигура, обединител, който го е показвал назад във времето. И тук, за да приключа, ние имаме едно предложение, което той е разработка на нашия кандидат за кмет, професор Христов. Той предлага съответно да бъде изготвена една рамка, в която да бъдат сложени всички проекти и проблеми, които са от общинско ниво от едната страна и всички, които зависят от държавата от другата страна. Това да стане пълно достояние на всички граждани. Има проект по какъв начин ще модерира и ще покани народните представители, за да може всички заедно да работят по тези теми, да се знае. Кмета работи по тези, народните представители по тези. И да има обратна връзка
и представена визия пред обществото, да се знае кой от народните представители работи за развитието на нашия град и кой не. Само така ще успеем. Ето едно от нещата, което мене ме впечатли нашия кандидат за кмет, именно тази отворена визия на обединител и начин, на който да покажем пред обществото как трябва да се работи. Като авторство мога да предложа тази система да следи и кой от общинските съветници си е чел докладните записки и ходи подготвен на сесия. Само искам да допълня. Знаете ли колко е прираста за миналата година на град Шумен? Негативен е. Минус 1749 човека. Защо напускат хората? Хората им омръзна, за да искаш ти да се развиеш и да успееш, трябва някой да те погали по главата, да ти потупа по рамото. Ето тези неща трябва да спрат. Всъщност оставам с впечатлението, че доктор Йолов има някакви паранормални способности, защото винаги в края на изказването си някак си усеща на къде искам да продължа разговора. Направих си труда да проверя и се оказа, че под 80 000 души в община Шумен имат право на глас на изборите в края на месеца. И последното преброяване показва негативната тенденция, че за жалост общината се обезлюдява. Трябва да бъдем честни и да кажем, че Шумен не е гостоприемен за младите хора. Освен, че няма възможности да привлича млади специалисти, изобщо специалисти, то отблъсква и младежите, които завършват средното си образование тук и в по-голямата си част те избират да учат, живеят и работят или в някой по-голям град, или направо в друга държава. Знам, че господин Бретенов има около минута, но вие споменахте в началото на нашият диспут, че това е проблем. Как може да бъде решен? Как в Шумен могат да остават младите хора, така че да спрем тенденцията на толкова драматично обезлюдяване? Един специалист, когато завърши образованието си, когато му предоставиш възможност за реализация с нормална заплата, в смисъл такъв да остане, да може да живее и да припевава и да се развива. Когато му предоставиш развитие, да може той да се развива като личност, като специалист тук да живее в нашия град, той ще остане, той няма да избяга нито в някой друг град, нито в някоя друга държава. Но просто общината, по-скоро общината не, то по-скоро е на национална политика на България към всичките млади, не само към общината. Но нашата община, принципно, тя е по-скоро промишлено се развива. И няма как специалистите, тук така малко и всеки гледа къде се в крайна сметка повече пари се получават. А границите са отворени и възможностите са много. Да, така е. Но трябва да са и най-вече трябва да бъде отворена самата общинска администрация, т.е. за държавата е също. Трябва да бъдат искрени и честни управляващи, без значение дали общината или държавата. Трябва да бъдат искрени и честни към хората, защото колко пъти ще изводиш един човек, ще го забудиш? Един път, два пъти, 3 пъти, 5 пъти. В крайна сметка, мисля, че 34 години наложиха и назаблуждаваха и дойде в този момент, в който хората вече толкова лесно не могат да ги изводиш и забудиш. Прекъсваме господин Бретенов, защото вашите 15 минути изтекоха. Към доктор Йолов идеи за това как младите хора да останат в Шумен, защото ние си говорим за това, че градът често е сочен за добър пример за развитие на бизнесна индустрия. Бизнес парка в Шумен често също се чува като добра практика от други общини, но в същото време какъв бизнес може да привлече Шумен, като има толкова нисък процент безработица и толкова малко възможности за осигуряване на нови работни места? Аз ще разделя въпроса на няколко части. Първо, ние в нашата програма като приоритет номер 1 сме сложили Шумен за всеки. Тук се има в предвид инвестиции в нови и модерни технологии. Достъпна среда за всеки и за хората в неравностойно положение. Това е много важно нещо, защото младите, но и не само младите. Знаете ли защо напускат? Аз съм правил преди година едно проучване. Човек напуска родното си място. Това, което казахме преди малко, е едно от предизвикателствата, но човек напуска поради 3 неща. Първо, той не вижда перспектива следващите 10 години. Това е на първо място. И вие като млад човек, когато искате да се развивате, компанията, в която вие работите, трябва да даде перспектива 10 години. Да ви начертае пътя тази година до тук, до там, третата, четвъртата, с повишаване на заплатите
и вие спокойно се градите семейство. Но за да може фирмата отсреща да го направи това нещо, тя трябва да има сигурна бизнес среда. Ето това е много важно нещо. Второто нещо е възнаграждението. Защото когато възнаграждението е ниско, естествено вие ще отидете за N пъти повече в друга страна с риск да се лишавате от качествена храна, от сън и приятели, и роднини и така нататък. Но високата заплата може да дойде с инвестиция в нови технологии. Какво се получава при нас? Чуждестранната компания инвестира в Шумен, примерно. Да, тя инвестира, но тя какво прави? Тя използва нашия трудов ресурс, че възнагражденията са ниски, произвежда продукта, чиято суверена е внася от друга държава, машините от трета, внася си печалбата, данък печалба в нашата страна, защото той е един от най-ниските и извлича ползата за полза на друга държава. Хайде сега ние да помислиме как може общината да си отвори, да привлече инвеститори. Ние имаме пустеещи зими, та по селата, хората знаят на времето, имаше предприятие, цехове. Защо общината не си отвори да привлече, да ги даде безвъзмездно на наши фирми, хора, които искат, граждани, които да развият реална дейност, да стартират стартово с минимален капитал. Защото ти, когато решиш да инвестираш, отиваш, първо земята ти скъпа, второ общината ти създава куп проблеми, трето институциите, допълнително наредбите, сроковете и така нататък. Ето за това ние с тези грешки, които допускаме и не се отваряме към нашето производство, защото няма нищо по-хубаво да използваш собствен ресурс, било то трудов, финансов и всички капацитети на района. А ние се отваряме това нещо да го направи чуждестранните инвеститори, от това добавената стойност на самия продукт пада. Прекъсвам ви тук, защото и вашето време изтече. Нашите участници в диспута имаха по 15 минути, които разпределихме в няколко въпроса. Преди да ви благодаря за това, че бяхте част от нашия първи безплатен предизборен диспут, искам да ви предам отговорите на слушатели на Радио Шумен, участвали в една анкета. Според тях общественият транспорт е един от най-големите проблеми в община Шумен, особено когато става въпрос за транспорта, осигуряващ връзка между града и другите по-малки селца. Също така са недоволни от скъпата и некачествена вода, една тема, която за жалост е универсална за Шумен, от дупките по улиците, от липсата на атрактивни работни места с добро възнаграждение, от лошото образование и от мърсотията по улиците и в кварталите. А всички наши слушатели и зрители могат да чуят анкетата в сайта на Радио Шумен. Тя е с заглавие "Какво искат шуменци от новия кмет". След това обобщение смятам, че до голяма степен се докоснахме до част от проблемите на шуменци в нашият разговор, който беше обединен около темите, свързани с твърде многото кризи, с които посрещаме поредните избори в Шумен. Кризи, които са свързани с икономически, политически и финансов характер. Това всъщност беше първата кампания, първата част от кампанията за местните избори на 29 октомври. В безплатната дискусия се включиха Ивайло Бретенов, кандидат за кмет на Шумен от политическа партия Възраждане и първи в листата за общински съветници на партията, заедно с доктор Владимир Йолов, който е четвърти в листата за общински съветници на местната коалиция Движение България на гражданите. Благодаря ви, че участвахте и успех в края на месеца. Благодарим ни също. Ние също. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Местни избори 2023. Предизборен диспут.